дълго време, не са чак толкова дълго време и Алекс Колев така да поднови тренировки. Казано по друг начин. Огневата мощ на ЦСКА 1948 ще става все по-сериозна. Както става и все по-сериозна разликата, с която гостите водят тази вечер, пак Сердюк се разписва 5-0 за тима на Тодор Янчев. Локомотив София ЦСКА 1948, 0-5, втори гол за Евгений Сердюк в матча. Тази вечерешния двубой се превръща в истинска катастрофа за Локомотив София. В рамките на борени минути Сердюк вкарва повече попадения, отколкото във всичките си предходни участия с екипа на ЦСКА 1948. Ивайло Чочев през Джонатан Перейра. Добро движение без топка на Георги Грюсев, който се отчита с асистенция. И още един гол за Евгений Сердюк. Тук отчитаме отново твърде закъснелите действия на Дейвид Малембана да покрие Георги Русев. Първо Русев се измъкна. Ето в този момент, след това вече Малембана беше ужасно закъснял, за да може да спре паса, който Русев пробва към Евгений Сердюк. Сега, между другото, към промените, които извършва Тодор Янчев.